Значи, искам да кажа, че това майните са най-гадното племе на Земята. Това са лоши хора, зли хора. Някой ще ме пита какво са ми направили майните. И много неща са ми направили. Значи, аз добро от майна не съм видял. Сега, ето вчера тръгвам за Пловдив да си търсим каренце за голфчето. Що трябваше да го търсим в Пловдив? Е, до сега не мога да си отговори на този въпрос. И вече още не съм излезнал от София и на кръвката ме спират. Добър ден, добър ден. Ваши документи за проверка, давам си документите. За къде пътувате? За Пловдив. Викам, що казах за Пловдив, бе? Що не казах за Панагюрище да бях казал, бе? За кой ще друг град да бях казал, нямаше ме питате. Обаче, понеже си за Пловдив и веднага, ми като си за Пловдив, що кажа 200? Викам, ви само човек, защото си пит, ще ти кажа. Викам, аз си за Перник да си бе ходил, аз 200 ще го карам. Дори за Перник, като ходим, карам с 230, защото съм си направил някои корекции по двигателя и спилил съм там някои неща. Обаче той се оказа майна, неразбран човек, лош, и ми написа акт. И аз стиснах зъби, влезнах колата и на място направих 230 км в час и пуснах амбряжа и свърчах като ракета. Пускам радиото, не мога си намерим място от нерви. Той няма, защото съм махнал седалките да ми е по-лека колата. И тръгвам, пускам радио, да слушам малко музика и попаднах на Пловдивско радио. И няма музика, 30 минути няма музика, само новини, и сте лоши, гадни новини. Казват, вика, дигнали долара спрямо еврото с 3 пункта. Викам, ей, майни мръсни. Що бе? Що го правите това, бе? Не стига, че видим в тъпия град и ще ми качвате и долара спрямо еврото с 3 пункта. Вие нормални ли сте, бе? Вие сте нещастници, бе. Алчни хора сте, вие. Зли хора, бе. И се разтреперих. Сърцето ми забумка. Кръвно докачих. И точно малко да се осъферим. И като джурна едно земетресение, налево, надесно, не мога да окротим колата, бе. Вътре като пиян. Щех да получим инфаркт. Едва ме окротих колата. И вече така малко влезах в пътя, да се вика и по радиото казват епицентъра 30 км от Пловдив. Викам, ей, майни гадни, защо е? Защо само лошо искате да правите на хората, бе? Вие нещо добро не може да направите, бе? Не може да измислите нещо хубаво да направите на хората? След това казват, няма жертви, няма разрушение. Викам, ей, това само майна може, всичко там е половинчато, бе, гадно, бе. Не може да направите на хубаво земетресение с размах, да има много жертви, много разрушения. Не, враче, ситняк. Ситнят, имат и един тепенца малки, като гнони как пъпки там си израснали в града. Не, като някоя пернишка мина, влеж вътре да те зарови каманяк да умреш като диво животно. И точно гледам, треперят ми ръцете от шока, от земетресението. И аз съм тренирал йога и се концентрирам и си правя медитация. И от това ли ме заболе зъба? От тунела там след Техтиман ли, от мръсния въздух, не знам. Като ме заболе, викам, леле мале, леле ме малеле, викам, това е най-гадното нещо, което мога да ти се случи, бе. Това за Пловдив да тръгнеш, зъб да те заболи, бе. Това на брат ми не мога да го пожелавам, толкова е гадно, бе. Излизам и викам, сега трябва да спрем някой. Поне не съм в моя район, ще го спрем по добрия начин. Дигам ръка, първата кола, която мина, спре. Гледам Пловдивска регистрация, майна, една вътре, изпочил се такъв, ще ме бие, бе. И той вика, какво ви боли? Викам, мене боли к***о. Айде, какво правим сега? Зъб ми боли. И? Ще ме удариш ли сега? Какво? Гледаш ми такъв. Ще ме удариш ли? Той вика, аз съм заболекар и ми скочи. Викам, спи на място, бе. Спи си, то душо на мястото, ще те удиша, бе. Какво като си заболекар, бе? Паметник ли искаш да ти направим, бе? Той вика, отворете устата да видя. Викам, ауре, аз на майна остана отварям. Значи аз си спомням, с баща ми бяхме в зоопарка в Тетевен. И той там ми каза, на майна остане отваряй. Викам обаче, то в този момент седих, забъл как вибрира тук, като камбана бие, пулсира наляво надясно, не се трае. Викам, ако ще да пукнем, тук отварям устата. Викам, само без гейски номера, майна мръсна. Отворих още, не съм отворил устата и той като ми извади зъба и почервенях от злоба. Викам, ще го смачкам като гнида, тая майна мръсна. И това, че той се усети и се качи в колата и избега. Върнах се при колата, пипам зъба, нема го, той ми откранал зъба. Викам, халал да море, да си го носи в тъпя Пловдив. Обаче и болката очуме. Викам, е, то си ми мина. Качих се в колата, тръгнах, минах Пазарджик, там бе бензиностанцията, още малко покарах, изпуках гума. Викам, леле, кой ме кара да ходим в Пловдив, бе? Кой, бе? Кой ми го наби това в главата, бе? Каренце ще търсим в Пловдив, ти лук ли си, бе? В София няма ли, бе? По-скъпо било, какво като е по-скъпо? Нервите, кой ще ми ги плаща, бе? Слизам от колата, 10 секунди не са минали, път на помощ и го гледам вътре, една майна, след така глава, с малки свински очи, с сини зъби криви, ще ти заде там, ще ти изплюя. Викам, леле, това сега, ако ме фане тук, ще ме убие, ще ме зарови някъде, няма кой да ме открие 100 години. Викам, ще се правим на 2:30, Белкин на мен заговори, гледам там Рило-Родопския масив. Обаче той нахарен гадна майна, бе, зад гърба ми се промуша такъв и вика, какво става? Аз се обърнах и го гледам и чакам само да му отдали, да му върнем. И викам, какво става на него да насядаш? И той ме гледа и аз го гледам и виждам спуканата гума и тръгвам да я крием с тяло, да не я види, да не вземе нещо да предприеме то капанар.
това, че той видя спуканата гума и се върна до колата и извади от багажника крик, а аз съм без оръжие. И отстъпих две краски назад и той клекна и почна да маха болтовете. И аз гледам един хубав остър камък и викам сега да го фанем този камък, му го забучим в тъпата тимберица да умре тук, като куче да го убием. Обаче викам, ще дават още 100. И към изтех ще се оправим, ама ще дойдат още 1000. И тогава се сетих, бехме с баща ми в Гоце Делчев, в зоопарка, и той там ми каза, вика, майните са като хлебарки. Нощно време, вика, като си сложиш главата на пода и можеш да чуеш как пъплят. Пъплят по цяла България, наглите майни. И към нека да си оправя гумата, обаче не мога да стоим така. Отидох и му източих 10 литра бензин, да не останем по-назад. В една тубичка сложих в багажника, той оправи гумата, качи се в колата, казах, му нямам пари, брат, и си тръгнах. И вече точно влизам в Пловдив и ми звъни телефона. Отварям жена ми, викам, какво ма, мръсна, какво искаш бе, вие налут ме направихте бе. И тя вика, искам да се разделям с тебе. Викам, що ма, кажи бе, ти две хубави причини ми дай бе, що бе. Тя вика, защото си тъп и ти мириш с краката, намериш и друг. Викам, откъде ма, мръсна, кажи бе, кажи да не дойдем, да ти смачкам главата, кажи бе, откъде бе. От Шумен вика, викам, що ма, кажи, що не ми мълчи по телефона, ще дойдеш, ще ти люснем един шамар ма. Защо от Шумен, що не от Пловдив ма? И тя вика, що па трябва да от Пловдив? Викам, що те сега влизам в Пловдив, ето табелката, от това за това и затворих телефона, защото си нервих. Маската се прибрах вечерта, я бих, намерих един хубав кол отвънка и като я подкусих краката и тя ми се сви, както и да е. Влезах в Пловдив, обиколих го целия, нямаше каренце. Купих си тая фанелка, ще изгорим само тук по махалата, ще съберем, ще направим парти. Отидах до Радомир, там си намерих и каренце, взех си две даже, пирони си намерих, чук, скрипец, много ефтин си намерих и такова. И се върнах в София, бих жена ми, както вече казах, хапнах малко и легнах малко да погледам телевизия и съм заспал, като труп бех този ден, гаден ден. Майлински ден. И на сутринта това си мислим, не може ли някой да ми даде малко власт? Да ме направи офицер, примерно, или генерал. Да изкарам всички майни, да ги изтипосам там на стадиона, на националния стадион, с публика, да гледа всичко. Ма много, от чужбина ще поканим хора да гледат. И съберем майните, да сложим вътре и арменци да сложим, и турци, и гърци, и румънци ще сложим, и макета ще сложим, и те са гадни, и бургазли, където се правят много тракани. И с една хубава права лопата да почнем да ги бием, силно да ги бием. И тогава се сетих, баща ми, веднъж бехме в зоопарка в Ямбол, и той там ми каза, вика, те майните само с бой ще се оправят. И ако можете, така момчета, нещо да напенете някаква връзка, да ми дадете малко власт, да оправим нещата. Благодаря. Вярно, брачет. Може да се отровила с нещо и сега да търси къде да умре. О, ще гледа да е по-далече от граница, защото после трябва да почистваме. Знаеш как мириш? Вярно, брачет. Е, сега ще изпадя. Трябва да ти намеш. Чакай, аз ще изпадя от тук първо. Махай се, това е охранявана територия. Мятаме копия без предупреждение. А ти откъде ти копия? Нека с WhatsApp с бариерата, брачет. Здравейте, прелюбими мои. Аз съм Наталия, влюблённа вая, един кариер от любовта, един бял гълъб в мрачното небе на чувствата, един амур пула, един любовен трабач, който известява на разтоптяните сърца радостни вести. Един... Браче, тайка, колко си свършим? Посланник... Леква, овца! Тук е граница и говоренето на глупости е наказуемо! Ау, колко си властен! Ти сигурно си Леонид? Брачета е табрика. Аз съм Леонид! А това е... Брачена! Малката тура! У нас също на времето имахме Леонид. Брежнев. Колко интересен прякор. Защо така му викате? Защото му е малка пуричката ли? Не! Защото все попада на големи пепелници! Брачета, мужка метафора и забих, брачета. Много... Да не се отправяме от темата! Аз съм цар на метафорите, браче! Браво, браче, съгласни цяло! От тук не може да се мие, защото тук е митницата на... Значи съм попаднала на точното място. Скъпи Люни, идвам при вас с една щастлива новина. Приготвили сме ви още една влюбена изненада.